малко след като се върнеш във Варна, обаче се случват и не чак толкова хубави работи в семейството. Има един случай, за който те са те и обвинявали политически опоненти. Аз си четох в интернет после малко повече информация. Случая с отвличането на баща ти. Да. Ти си бил на 23 или 6. И трябва да водиш, то това е любопитното според мен, как водиш преговори за баща си с похитители на тази крехка възраст? Ужасно беше. Един от най-тежките моменти в семейството ми. Една сутрин на 26, аз си работих в офиса на семейната ни фирма с баща ми. Една сутрин той разхожда кучето си всяка сутрин в 6:30. И една сутрин около 7 без нещо извън и майка ми и ми казва в паника, вляхоха баща ти. При което аз мога въобще да разбера какво се случва, но аз в някакъв шок ставам, обличам се и тръгвам веднага. Виждам полиция, хора и така нататък. И след 2 дни той беше в неизвестност, не знаехме къде. Тотален шок за семейството ми. Просто дори аз имам някакво бяло петно тогава, но нямам спомен как точно се чувствах. Как си спал? Не, никак. Хубавото беше, че в един момент получихме някакво обаждане, от което разбрахме, че той все пак е жив. Което беше най-важното. И оттам те започнаха да звънят на съдружника на баща ми, не на мене лично, но на него. Караха ни да ходим, да търсим някакви телефони. Тогава бяха с тези Nokia-ките, още нямаше тези смартфони, които бяха, от които да звъним. Т.е. те не звъняха на тези телефони. Постоянно бях с полицията. В крайна сметка и аз стана ясно, че отвличането е за откуп. И 10 дни той беше в неизвестност. Слава Богу, накрая развитието беше щастливо, защото той се върна, защото, както и знам, повечето от случаите не завършват с хепи енд, както в случая. Сега колко е хепи, не може да се нарече хепи, но в крайна сметка той се върна жив. То си остават и някакви травми до живот, според мен. Със сигурност. Със сигурност бе е така. Преодоляхме го този период, след което, слава Богу, баща ми беше жив и здрав, невредим, имаше някакви травми по себе си от първоначалната схватка, но... Виж, цялата ситуация е доста удобна за спекулации. Защото, разбира се, първата аналогия на хората е, че щом един човек е отвлечен... Значи нещо не му е честно. Да, значи нещо нередно има и нещо противозаконно. Какъв е случая с баща ти в точно тези години? Какви са били аргументите на извършителите и кои са били те? Точно 15 секунди прекъсване на разговора с кмета Благомир Коцев, да ви напомня, ако харесвате това, да цъкнете един абонамент, да цъкнете една камбанка. Точно така ще мога да ви докарвам и политици от много по-висок световен ранг. Например, мисля да поканя един ден хубав, така Владимир Путин да седне до мен. Но затова, разбира се, първо трябва да събера 200 000 абоната в YouTube. Направете го, цъкнете един абонамент. Ущастливете ме, че да мога да се отварям в махвата, че имам 200 000 сабскрайбера в YouTube, защото това е нещо изключително голямо за мен. Благодаря. Всичко тръгна от спекулациите, тръгват от това, че ние сме имали някакъв спор с турски партньор, което си беше така, но той си беше съдебен спор, който си беше в Фокус. Жоро Игнатов, викнат ли го? Не. Съдебен спор. Не, те си бяха дела, които вървяха в няколко държави заради корупционен бизнес, който всъщност въпросният партньор, баща би, той върши определена услуга към корабната дейност, която ни извършваме. По-специално качваше екипажи и техническа обезпеченост на корабите. В един момент обаче той предяви някакви претенции за дялове от фирмата, каквито той не му се полагаха. Напротив, той си имаше годишна такса, която си плащаше и така нататък, но бяха твърде близки с баща ми. Баща му беше помогнал. Всъщност той е турчин, който е от Истанбул. Съдружника на баща ти. Преди да стане съдружник, той бедства с една яхта в Черно море, има някакъв проблем. Баща ми като корабна фирма местна се свързват по някакъв начин с него през някакви хора, правят спасителна операция, при което му помагат, яхтата му идва в пристанището, той е много благодарен, те стават много близки. И години наред ние сме си ходили по гости ние в Истанбул, той във Варна, със семейството му и така нататък. В един момент той решава обаче, че баща ми му дава тази част от бизнеса, той да управлява техническата и частта свързана с качването на екипажи на корабите. Турски екипажи тогава бяха подготвени, по-изгодни като заплати и така нататък. Говоря за началото на 90-те години.
Баща ми купи първия си кораб, после втория си. Той в един момент предяви претенции, че иска дялове от един от корабите. Просто така изчисли някакви проценти. Баща ми каза, добре, нали, но нека да видим какви са резултатите. И влязаха в някакви преговори. В един момент просто не се разбраха и той реши да направи така, че да... То се казва арест на корабите, но това си един запор, нали, който е търговски, с претенции за някакви неизплатени суми в пристанищата. Заведехме дела. Последствие спечелихме тези дела, абсолютно категорично в тези съдилища, но въпросът е, че докато те текат, тези кораби трябваше да се платят големи банкови гаранции, някои от тях трябваше да бъдат арестувани в определени пристанища за известно време, което е загуба всеки ден. И докато течаха тези преговори, дойдоха местни представители на бандитския свят във Варна и поискаха среща с баща ми. Ай, предпочитам да не, защото да. Макар, че те знаят хората, кои са били... Впоследствие полицията залови представителите на... Не представителите, ами извършителите. Поне да кажем дали са на свобода в момента. На ами, доколкото знам, да. Колкото знам, да. Много хубави хора. Да, не съм ги виждал скоро в града, но да. И... след което поискаха среща с баща ми и на тази среща отидахме аз, баща ми и един наш колега, който е малтиец адвокат, който случайно беше във Варна тогава, но е запознат с бизнеса ни, защото беше наш адвокат и отидахме тримата на тази среща. И на тази среща присъстваха хора, които бяха с пистолети, автомати, охрани от всякъде. Тя се случи в Гранд Хотел в Уето. Това се случва 2003-та? 2004-та. Четвърта, да. Добре. Това беше зимата, може би февруари месец е било, защото беше около месец преди похищението. И се оказва, че въпросният наш бивш приятел и колега се е свързал през турски подобни субекти с българските такива и правят някаква такава мафиотска среща, за да искат контакт с нас, за да се реши проблема. И всъщност тогава става ясно на въпросните местни така, гангстери, какво е нашия бизнес, какво се занимаваме, тъй като не, той не е свързан с България, те нямаха поглед върху него. Аз знаех, че тогава бяха едни доста рекетьорски години и те рекетираха всичко, което можеха, но всъщност този бизнес, който не е в България, трудно можеха въобще да го да имат поглед върху него. И тогава разбраха за какви спорове става въпрос, за какви все пак мащаби и нищо, приключихме срещата, не се сключи сделка, в смисъл не сме още да сключваме сделка, т.е. от турска страна казаха, не искаме да се разберете, искаме той да вземе един кораб, ни казахме, няма защо това да бъде така, той няма защо да получава нещо, което не му се полага. И тогава всъщност осъзнахме, че този човек е станал част от мафиотска групировка в Турция, чува се, че това става въпрос на тези сиви вълци и така нататък, които са местни големи мафиотски структури, които се свързват с нашите. И ние така просто попадаме в този водовъртеж от подобни отношения. И аз като си тръгнах, му казах на баща, викам, тук нищо, никак не ми харесват тези неща, нали? Защото хората, които бяха на тази среща, са доста опасни, очевидно. И точно месец след това, без още да сме очаквали, се случва това похищение за откуп. И в крайна сметка заловиха четирима човека тогава, малко след похищението, след като се върна баща ми. Полицията твърдеше, че те са извършителите, имаше дела, но в някакъв момент те бяха прекратени. По ред причини. Гадна история. Как да започнеш бизнес после? Ами да, затова. Сега годините в днешно време уж са по-различни. След този случай на отвличане имаше редица други такива случаи. Да, помня между другото. За собственик на Litex имаше един случай. Да, и преди нас имаше друг случай на известен бизнесмен. Аз тогава се чувах с него просто за да разбера какво трябва как да се прави. Как се прави в такава ситуация? Да, забравихме името сега в момента, но така нормален бизнесмен, който си имал легитимен бизнес, просто е бил по този начин похитен. От влака хвърляха някакви чанти с пари, някакви такива неща имаше тогава случай, си спомням. Просто много, изключително грозни такива сцени, типично като в холивудски сценарии, но по някой път човек попада в това.